Здравейте! Здрасти! Влезаш ли? Чакай, курва. Уф! Терористите победиха. Тук ли си? Чакай, че обърках сървъра. Загубена. Абе, сега бе. Оп. Да, те ми играят. Това ти ли беше? Не. Моя приятел. Кой е твой? Не, как така няма подстрой? Смея се като някакъв фут. Някакъв. Този път внимавай да не се убият. Добре. Аре да се срещнем. Ти беля си, нали? Май да. Да, не ме убиха с нож. С нощта. Тук някой ми звъня, че ме убиха с нож. Един срещу един. Къде е другия? Убихте. Сега почва тежко. Човек, какво прави? Не знам. Това не бяха. Знам, че не беше ти, моето момче. Тогава ще ме покърмиш. Не знам. Ти си знаеш. Ти си каска. Нали? Тачко хечопна. Внимавай. Ти си бял. Не мъця ли сега? Идвам към твоята база. Да. Абе, купаже! Аз не знам кой си ти, аз да правя. Един с бяла каска съм аз. И то може да има и още един такъв. Да, няма. Видях другия къпите. Минавай през ярда. Сега тет минути. Идвам към твоята база, ама скришно. Няма там бия. Защо ме уби? Аз не съм те убил. Уби ма! Давай. Ай, аз идвам към твоята база, ти стой там. Не минай от там ще. Ти каза, че... Абе, сега не ще го трепя, бе. Спокойно, аз тебе няма такива. Да, то на мен ми бърза. Браво. Къде си, бат Георги? В твоята база, де. Абе, ти ли стреляш, бе? Не. Абе, какво правиш, бе? Човек, не му... Само си... В тая тъпата ли пушка, бе? Да. Да. Копай, бе! Лупче, що не стреляш, бе? Човек, дори да сме приятели тук в сървъра, не застрял бай. О, добре, айде. Да, не на кечо нашло, аз на някой... Лукчо пише. Човек, сега ако видиш някакъв от терористите, това не съм аз. Не ме убиха. Добре. Браво. Видя ли бомбата? Не видях. То се оттам след мина вашия. Оф. Ти гледаш ли ма в момента? Не, аз мога да гледам само от моята. Тук пише Найк.
Виждам къде си умрял. Ще купиш ли? Убих го. Поздравявам те, че си купил. Най-тъпото оръжие. Печелиш $1 милион за кукула. Не. Аре, дай. Айде, не бе. Човек, трябва да се застрелям и ти мене трябва да ме. Няма да застрелям. Иначе е тъпа и как да ти кажа. Айде бе, не мога да си купя оръжие. Ето, купих си. Чка. Качай утре! Така трябва да те убия, съжалявам. Какво? Трябва да те Убия. Да, трябва да те убия. Съжалявам. Къде си? Откъде да знам? Добре. Влизам в тъмницата. Има една. Никва. Да бе, аз се стрелям от цяла вечност и една точка не ми даде, бе. Аз взимам един пистолет и това е. Ще застрелям някой, ама кой не знам. Еба! Човек! Аз Аз натиснах копчето, сам че този човек хич не стреля. Само видя съвсем лекичко и първия патрон. Как го казах? Така. Абе, кой ма стреля, бе? Мисля, че оня. Бе... край. Ти го застреля. С пистолет. Така стрелям през някаква врата. Пак може да се убият. Така. Браво на тебе. Много си лош. Аз го правя, бе. Най. Не ми трябва. Гледаш всяко става. Да. Убий го ти, молята. Искам да събия също два мъжа. Той се застрели. Бе! Уби ли го? Не, той уби ме. Аз да прицелвах и айде. Да, бе! Не, хакаджия! Не мога игра с него! Кой е и то с вашата? Не от нашата. Ами он е кръв Кинг Джак. Да! Не е хак. Не е хак. Аз само лекичко. Или съгласен. Да! Нали? И той е хакаджи от нашата. Разставен. Имаме вече двама хакаджи. Без нас двамата. Трима. Що трима?